Мона Лиза е картина, превърнала се в институция. Тя носи милиони евро годишно като приходи на Лувъра. За да се превърне в една от най-емблематичните бизнес придобивки на човечеството, е бил нужен не само гения на Леонардо да Винчи. Реставратори са прекарали десетки часове над нея, за да разчистят, доколкото е възможно, следите на времето от повърхността й и да я покажат в целия й блясък. Бизнесът с произведения на изкуството е невъзможен без реставраторската работа. Днес ви срещаме с експерт в тази област. Стефан Белишки ръководи катедра реставрация към Националната художествена академия. Член е на Асоциацията на реставраторите в България и е вице-президент на Европейската конфедерация на реставраторите. С него разговаряме за етиката на реставрирането, за най-трудните му и интересни проекти, за последните тенденции в реставраторското изкуство и за това до каква степен то може да бъде превърнато в бизнес. Има ли нови тенденции в реставраторското изкуство, които да наблюдавате в момента в световен мащаб и навлизат ли те в България? Има винаги някаква мода, някои неща се приемат като по-актуални, други остават на заден план. Разбира се, в България също те се отразяват, те навлизат постепенно, може би с известно закъснение, но може да се каже, че в България тези тенденции също навлизат. Това може да е от една страна навлизането на някакви, както казах, нови, изцяло нови съвременни материали или нови подходи при работата при различни реставрационни операции. Има такива. На също така и отношението отново към културните ценности. Дайте ни пример за нов подход в реставрацията. Няколко пъти споменахте, че има нови подходи. Дайте ни конкретен пример, с който да илюстрирате твърдението си. В областта на реставрацията на икони, например, които са всъщност произведения върху дървена основа в повечето случаи, част от новите техники и подходи засягат процесите на стабилизиране на дървените основи. Това звучи ужасно скучно за неспециалиста, но е огромно предизвикателство. И тези нови подходи предполагат използване на различни материали и техники при стабилизирането на основите и част от класическите методи, които бяха използвани допреди, да речем, 30-40 години, вече се считат за не само за демоден, но и за опасни. Темата за почистване на замърсявания, въобще на, да кажем, на нежелани продукти, които има върху повърхността на културните ценности. И това е една широка тема. В последните 20-30 години навлизат изцяло нови материали, които са свързани с различни видове смеси, приложението им, изучаването на тези материали, било то гелове, емулсии или чисти смеси и така нататък. А също така е свързано и с промяната на философията на почистването като процес, до каква степен и търсенето на културния контекст, разбирането на културния контекст на произведението, за да се приеме какво трябва да бъде извършено. В какво се изразява промяната на философията? Промяната на философията е свързана с развитието, както споменахме, на професията, и това е свързано също с разбирането за това какво е културна ценност въобще. Класическата представа за културна ценност е свързана, както и вие предполагам, мислите с живописни произведения или въобще произведения на изкуството, архитектурни обекти. Но в днешно време, разбира се, в последните повече от 50-60 години, т.е. съвременната реставрация, има огромен различен вид културни ценности, които са, може да са етнографски, може да са предмети от бита, които представляват исторически свидетелства или някакви други. И тази представа за това какво е ценно, какво е носител на културни познания и стойности се разширява и обогатява. В миналото се приемаше, че ако една културна ценност е стара, тя е ценна. В днешно време
Времевата характеристика не е непременно мерител за ценност и за стойност. Има многобройни културни ценности, многобройни произведения на съвременното изкуство, които се считат вече за културна ценност и за част от културното ни наследство, независимо, че може да са създадени само преди няколко години. До каква степен е дигитализиран процеса на реставриране в вашата област? Реставриране на картини, икони и такъв тип културни ценности? Дигитализацията като част от съвременното ни общество, така да го наречем, е част и от реставрационния процес, но тя е свързана с изучаването на културните ценности, с документирането им. Практическата намеса върху произведенията няма как да бъде отменена и изместена от помощни средства, каквито са различни дигитални технологии, било то свързани с компютри, било то свързани с хардуер, било то свързани с софтуер, било то свързани с, както казах, компютри или цифрови фотоапарати или инструменти за изследване, каквито има вече все повече и повече. Съществува термина етика на реставрацията. Разкажете повече за това, какво представлява той на практика. Отправната точка, към която повечето колеги се стремят, е Етичния кодекс на Европейската конфедерация на организациите на реставраторите. Такъв в тази организация членува и нашата асоциация, Асоциацията на реставраторите в България. Ние споделяме изцяло ценностите, заложени в Етичния кодекс на тази европейска организация. Реставраторите в своята практика имат отговорности не само към културните ценности, но и към собствениците на тези културни ценности или техните пазители. От една страна, отговорността на реставраторите към културните ценности идва от факта, че всяка намеса, която ние правим, може да промени структурата на произведенията в една или друга насока по съответно подходящ или неподходящ начин. А отговорността към собственика, било то частно лице, някаква институция, музейна, държавна или така нататък, е защото просто тези институции, тези собственици имат определено отношение към културните ценности и ние би трябвало да се съобразяваме с тях. Дайте ни конкретен пример за това, как може да бъде нарушена етиката на реставрацията. Пример от вашата практика, на който сте попадали. Това може да е некоректно, например, отношение към някой собственик на произведение, да речем, или към собственик на културна ценност, но може да е и некоректна практика по отношение на самата културна ценност. Например, въвеждане на материали, които не би трябвало да бъдат въвеждани в структурата, използването на техники, които променят същността на културната ценност до степен да подменят посланията ѝ. Етичният кодекс на реставраторите регулира ли по някакъв начин ценообразуването на вашите услуги? Може да се каже, че има някакво индиректно отношение, доколкото той обаче не е свързан с определена на конкретна цена. Цените се в нашата професия по цял свят и България също се определят на час. Като в повечето свободни професии трябва да отбележим, че голямата част от практикуващите реставратори са свободно практикуващи и като такива няма как да изчисляват хонорарите си по друг начин, освен на час. Разбира се, може да тези хонорари може да варират на час в различни граници според това колко експертен се смята един или друг колега, какъв опит има, каква е сложността на операциите, които провежда. Етичната страна на формирането на хонорарите и на цените е свързана с това, че хонорара и цената на реставрационния труд не зависи от цената на произведението, а зависи само от времето, което е вложено и от експертността на труда, който е вложен. Тоест, най-общо казано, независимо дали едно произведение струва 1000 лева или 1 милион лева, ако сложността на операцията е изчислена, да речем, с индекс Хикс,
и реставраторът е вложил вътре 50 часа, то хонорара му и в двата случая би следвало да е еднакъв. Какви са основните материали, от които вие имате нужда като реставратори в работата си и откъде си ги набавяте в момента, още повече имайки предвид пандемията? Да ви кажа, материалите са толкова много, че ми е трудно да ви кажа какви са. Голяма част от нашите материали са внос от чужбина. Една много малка част от тях се произвеждат в България. Било то различни видове хартии, смоли, адхезиви и така нататък, разтворители и така нататък. И вноса на тези материали е затруднен в последната година на изолация. Това идва от затруднената работа на почтите на първо място, а на второ място и от затрудненията, които фирмите доставчици имат, тъй като работят една немалка част от тях с намален капацитет на служители. Едва сега започваме да чувстваме истински затрудненията, тъй като в първите месеци на затваряне все още много реставратори разполагаха с значително количество материали и инструменти, които вече трябва да се подменят и да се допълват с нови. Затрудненията само по отношение на забавяне на доставките на материали ли се отнасят или усещате COVID-кризата и в друг аспект? COVID-кризата се усеща, разбира се, в различни насоки. Материалите са една много малка част. И на този етап може да се каже, че са даже незначителна част. Кризата с ситуацията през последната година засяга практиките на колегите, особено на тези, които са на свободна практика. Тези, които са в музеите, също са засегнати. Там в различните музеи имат различни режими на ограничения и на практика. Повечето от тях продължават работа, но в силно намален времеви диапазон на присъствие в ателиетата, в реставрационните ателиета. Например, колегите в различни музеи са ми споделили, че някои от тях работят през ден, други през два дни, трети дават само ограничени дежурства. От гледна точка на финансовата си осигуреност за момента не страдат, но обаче в този случай страдат културните ценности, тъй като на тях се посвещава много по-малко време. Колкото до свободно практикуващите реставратори, в България все още нямаме ясна оценка за практиката, за състоянието и за финансовото състояние по-скоро на колегите, които практикуват. Аз съм чувал отделни коментари за финансови затруднения, тъй като колеги са ми се оплаквали, че имат много по-малко работа, много по-малко обекти, по които да работят. Но същевременно съм чувал и за такива колеги, които казват, че нямат затруднения, така че за свободно практикуващите в България специално, може би все още е рано да се намери отговор. От разговорите ми с колеги в Европа, например в Франция, където масата реставратори, преобладаващата част са на свободна практика, остана с впечатление, че те изпитват много сериозни финансови затруднения, тъй като не само, че имат много по-малко обекти, с които да сключват, по които да работят по договори. Но също така имат затруднение да изпълняват договорите, които вече са сключили, тъй като е силно затруднено движението им из страната, а голяма част от обектите, по които се работи, са извън местоживеенето им. Същото се отнася и за колеги в Италия. Например, съвсем скоро говорих с колега в Италия, който ми сподели, че се налага да пътува много до работното си място, тъй като вече не може да си позволи да живее на същото място заради ограниченията и ако живее на същото място, то той не би имал право да пътува. COVID също засяга много сериозно тази работа, преподавателската работа и то подготовката на специалистите по реставрация, тъй като за последната година, а истината е, че то стана една година, откакто започнаха всички ограничения. За това време, реално, студентите загубиха близо един семестър, комбинирано през пролетта, есента на миналата година, включително и началото на тази. И за нас беше огромно предизвикателство да трансформираме в движение програмите, така че в участъците, в които нямаше затваряне, да успеем в някаква степен поне да наваксаме с практическите умения на студентите. Кой е най-интересният обект,
който сте реставрирали? В последно време един от най-сериозно проучваните обекти, един от тези обекти е реставрацията на стенописите в Руската църква, която в процеса на проучване се оказа, че има много интересна история и структура и в рамките само на 100 години в интериора са работили 4 екипа художници с различни техники. Оставили са своя авторски отпечатък. Стенописите са с различни проблеми. На всичкото отгоре се оказа, че е имало и поне няколко реставрации преди да започне дори проучването на стенописите, които също са внесли нови материали и промени. И за мен се оказа, че това е нещо като един вертикален археологически обект. Кой е най-трудният обект, който сте реставрирали като професионалист, който сте завършили вече? Разкажете ни колко време ви отне това и на какво ви научи, как ви изгради като реставратор? Какви нови умения ви даде? Стенописите в Руската църква са на площ почти 1000 квадратни метра. Независимо, че тя изглежда малка отвън. И това беше един много дълъг проект, който започна някъде 2012 година. Последните операции, които се проведоха там края на миналата година, и все още има детайли, които да бъдат довършвани. Какви нови умения придобихте, докато реставрирахте Руската църква? Новите умения, може би не толкова практически умения, колкото умения да изследвам структурата на на обекта, контакта с колегите, управлението на целият този обект като процес, осъзнаването на различните особености на културната стойност на отделните етапи на изписване, на философията на художниците, на техниката на работа. А като преподавател, наблюдавате ли достатъчно голям интерес към специалността реставрация в нейните различни направления в академията? За щастие, да. За момента висшите училища по изкуствата са в лоша позиция в пазарното общество, тъй като това са професии, на които човек трябва да се посвети. Да се отдадеш на изкуството не означава да забогатееш. Особеното при реставрацията е, че ние не произвеждаме нови произведения. Това е, може би, единствената професия в областта на изкуството, която не прави нови произведения, а се грижи за създадени вече такива. И за младите хора е понякога предизвикателство да го приемат като факт, че те никога няма да бъдат автори на едно произведение в момента, в който са реставратори. Винаги ще обгрижват нечие друго произведение. Но това е, лично за мен е било винаги една великолепна задача и цел, която носи невероятно удовлетворение. Удовлетворението да спасиш нещо, да го представиш отново в нормалното му състояние на зрителя, да доставиш удоволствие на някого. За да добият зрителите ни представа, кажете ни на колко студенти преподавате в момента? Ние приемаме малко студенти. И България не е единствената държава, в която курсовете по реставрация са малки. Те са малки в повечето европейски държави, разбира се, има изключение. Ние приемаме годишно средно около 7-8-9 студента. Курсовете ни не са по-големи от 10 на година, включително и тези с чуждестранни студенти, защото имаме и такива. И това ни позволява да отделим достатъчно време за индивидуална работа с всеки студент. Благодаря ви много за интересния разговор. Желая ви успех. Благодаря.